Една млада група от Враца се вълнува от проблемите на екологията. Toxic Invention се нарича парчето, с което те дебютират в Рококо. Гневът се изразява чрез Death Metal, а те са Mortuary. Ние сме Mortuary. Запиваме Death и сме от Враца. Свирим от 2 години, имаме малко изяви. Това дече на рецитал. Дета не идва отвътре ни идва. Това си е... Интересно. Мислиме, че ще му дойде времето да прогресира, както преди няколко години хеви метал беше на върха, така мислиме, че и дет метал ще прогресира. Искам да кажем, че търсим спонсори за издаването на албум, имаме репертуара, само трябва време, пари и това. We must stop this insanity.